Ние, източните европейските народи, имаме право единствено на колониална администрация. Нямат право да си избират лидерите. По проекта Глобална България и този типинг пойк, който и да е български премиер, няма право да избира двама министри. Те му се посочват. И кои мислиш, че са те? Външни и военен. Първият е вярно, външния. Само, че той е повече геополитическо. Мисля, че и втория. Винаги прави впечатление външния министър, който винаги или жена, или млад човек е такъв лек за манипулиране. Кой е втория? Аз обаче съм се питал, какво правят този тип общества и НГО-та и тия структури в просвещението, не казвам образованието. Така ли? Втория образованието ли? Втория на образованието. Там са тези фундации и всичко сега. Там е промяната за това. През образованието те могат да променят обществото. Така. И примерно тук покрай тези миньорчетата, дето им викат, тия криптовалутата, дето купаят валута. Тикат, забелязали първия им договор какъв е? Какъв? С министъра на образованието тогава Денков. Те ще образуват за обучение на българските учители. Те. Нали, защото те са неграмотни български. Това сериозно ли? На външните работи ясно, че трябва някой да слуша и да се записва. Да. Но на образованието ни го налагат отвън. Те не могат да насмогнат да наслагат, да им дават стаи и кабинети на всички значими, като спочне от Америка за България и така нататък, делегирани представители там. Да. И всичко. Учите българска история, по тази методичка. Даже не са се постарали да я преведат от английски на български малко по-красиво, по-добре. Нали? Ще учите литература и произведения, но по тази методичка и всичко си отива към тези центрове за либерални стратегии и така нататък. Големите мислители.